Мони? Да. Закачена ли е? Да. Криси, готови ли сме да тръгваме? Хайде! Здравей, Боби! Какво е това? Боби не иска да ни говори, крата. Добре, ми. Здрасти! Здравей, мили. Тръгнали сме на екскурзия към Истанбул с караваната, обаче не се знае дали ще стигнем поради разни здравословни причини. И в момента сме отседнали в един къмпинг близо до границата с Гърция и Турция, който се казва Сакар Хилс и е в село Бисер. Ние дойдохме от София по ето този път. Няколко къщи след табелата на село Бисер се намира и къмпинга, който е собственост на англичани. Днес е 30 март и къмпинга все още не е отворен официално. Представлява голяма обширна поляна с места за кемпери и каравани. Има 3 бетонни площадки и места за включване на ток и вода. Здравейте, семейство! Какво правите? Мони, какво си търсят я в YouTube? Баба звезда. Добре, а сега какво правиш? Искам да дам малко мама да поигра на телефона. Добре, а искаш ли след малко да поритаме малко? Накратко. Ето къде сме се разположили ние. Зад нас, ето там горе, минават влаковите релси. Тук съседите, освен че имат кучета, когато приближим, имат и кокошки. Козите, които бяха в двора, са излезнали на паша и там. А пък през един двор има едно магаре. Боби, какво е това? Какво има там? Влак. Чакай сега да те хвана с тебе. Чакай да те хвана с тебе. Докато си играем в къмпинга, се появи едно колело. И Криси, ти какво направи? Направих си очила. Аз съм Хари Потър. Стана време за вечеря. Отиваме в бистро Ореха. Боби, ти какво ще ядеш? Кебабче? Мония, ти какво искаш? Искам бургер с бързани картофи. Следващ ден хапнахме, приготвихме багажа и здравословното ни състояние позволява, така че продължаваме напред към Истанбул. Днес ще минем границата и се надявам да стигнем до самия град, където ще оседнем в кемпер стопа. Напускаме къмпинг Сакар Хилс с приятно впечатление. Определено е хубав, чист къмпинг. И ако искате да видите повече за него, ще направя видео по-натам само за самия къмпинг. А сега закачаме караваната и тръгваме. Така, влезнахме в Турция. Доста ни помотаха на границата. Минахме и нещо като проверка на багажа. Обаче повече чакаме на опашката, отколкото да са ни разглеждали багажа. И след това хапнахме и тръгнахме да търсим откъде да си купиме карта, картонче или каквото е там за плащане на пътищата. Казаха ни първо на бензиностанцията, от бензиностанцията ни пратиха в пощата. Пощата я подминахме. Оказа се, че трябвало да гледаме за една табела ПТТ, тъй че ако тръгнете към Истанбул, да закачите на магистралата, трябва да си вземете, да се регистрирате и си вземете стикер ПТТ. Ето тук на първата отбивка след Одрин, където се качвате на магистралата,
има офис пътата, където са и мариерите с камерите и тук трябва да си купите, платите или сега ще разбера какво. Изчаках опашката, попълних един формуляр и платих около 300 турски лири и ми дадоха ето този документ и ето това стикърче, което трябва да си залепя на предното стъкло. Надявам се да нямаме проблеми по-натам. Криси? Да? Ти какво мислиш за Истанбул от пръв поглед? Не знам. Толкова големи неща, че не мога да кажа какво. Освен не знам и вау. Ти какво мислиш за Истанбул, тати? Че е доста грамаден, че има доста сгради, че има площадка с телескоп на върха на една сграда. Боби, става ли, тати? Добре, благодаря за помощта. Благодаря за помощта и на вас, момчета. Пристигнахме. Как ще не съм я оценил? Оцених я, но ви казах просто да не пипате тока вие. Пристигнахме в кемпер стопа и се настанихме. Има котки, има и футболно игрище. Паркирахме колата и излезнахме на разходка с метрото. Пристигнахме на площада Таксим. Мислим да ядем някъде тук, но първо ще видим каква е тази инсталация. Свързано е нещо с война. Свързано е с войната в Газа. Риси, пази се, не надгускаме. Не пипаш Мони, защото няма ти дам иначе. Мони, харесва ли ти, тати? Да. Тати, мамо, много ви благодаря за хубавата разходка, която направихме. Благодаря ви, че се возихме на метрото. Благодаря ви, че се возихме на трамвая. И ви обичам доста. Следващ ден качили сме се на метрото и сме тръгнали към зоологическата градина. Това е трети ден. Да, добре. Да кажем. Тръгнали сме към зоологическата градина, която се намира на 30 станции след нашата. След въпросните 30 спирки с метро и около половин час ходено през един квартал,
Стигаме до зоологическата градина. Тук е жирафа, тук е зебрата, тук е крокодил, тук е кенгуру. Ти кое животно искаш да видиш? Жирафа. Все още И аз съм за жирафа. Ако решите да посетите зоологическата градина, имайте предвид, че на самия сайт цените, които са показани, са за турци и трябва да имате тяхното ID, иначе цената е горе-долу по 3. Къде? Е, там горе си видя ли? Колкото и хубави моменти да има, по някой път се случва и нещо подобно. Тук можеш да си вземеш биберон и да нахраниш рибите. Жирафите, зебрите и щраусите живеят в една клетка заедно с няколко птици. Боло, какво има тук? Жаба. Вече сме в долната част на зоологическата градина и влизаме при терариумите. Костенурка! Костенурка! В канала ще има и видео, което ще е по-обширно, само за зоологическата градина. Затова, ако искате, абонирайте се за канала ми. В зоологическата градина изкарахме няколко часа, примерно 4 или 5 часа, не сме сигурни точно кога тръгнахме, колко часа пътувахме до тук и така нататък. Освен това тук обядахме, ядохме сладолед, почивахме си, возихме се на влакче и общо взето, с изключение на разочарованието, че в интернет пише една цена, а пък на живо беше друга, всичко беше точно. Прибрахме се, хапнахме и ще лягаме след малко, а пък сега ще ви покажа горе-долу какво представлява кемпер стопъл, когато е вечер. Ето там са тоалетните, тук има също съблекални, ето го и нашето място, ние сме там най-отзад, а пък има и други българи. Следващ ден тръгнали сме към Капалачърши, после плана е да се качим на корабче по Босфора и след това да отидем до някой парк. Какво да те има тук? Харесват ти тези сервизи ли? Да. Понка, забравих да снимам Капалачърши, пазара, на който бяхме преди малко. Можеш ли да кажеш какво ти направи впечатление на теб? Магазини с обувки, магазини с чанти на Nike. Имаше ли много злато? Да. Имаше ли лукум? Да. След Капалачърши се спуснахме надолу към пазара за подправките. Минахме през него и сега сме близо до корабчетата, на които ще се возим. А там долу има много. Ми харесва тук да се возим на кораб.
Къде е кораба? Там има кораб, нали? След като се возихме на корабче, сега отиваме към един парк Ботаник. Здравейте, този парк все още не сме го разгледали, но преди да влезете в него е доста мръсно и страшно. Къщичка ли, Боби? Дойдохме тук, защото видяхме едно видео в интернет. Боби, какво правиш? Гушкаш котето ли? Видяхме едно видео в интернет, в което това място беше едно от забележителностите, но определено е доста неподдържано. Основното нещо в парка, което очакваме да видим, е една голяма детска площадка. Ето я и самата детска площадка. Тя също не е поддържана. Какво, Боби? Парзалка! Да. Заседнахте ли? Не, тук има някакви павета. Какви павета? Някакви! С Боби и момчетата се качихме до върха на едната парзалка. По принцип не става за малки момчета като Боби. Така. Готови ли сме за спускане? Да. Боби, ти готов ли си за спускане? Да. Малко не си готов, малко го е страх Бобито. Айде момчета, давайте надолу. Ама ти е ласна, аз на върха. Но няма къде си мушна краката. Като се... 1, 2, 3, go! Какво, Мони? Тук се чуват влакове и сирени от всякъде, тъй че монката не го чувам, който се изкачва нагоре. Определено площадката има много готини идеи, обаче дори и багер е леко щупен. Багер. Багер? Къде си? Ти достатъчно висок ли си да управляваш багера, тати? Мони, какво става с твоя багер? Боби, гледай каква въртележка имало. Може би отгоре имало кофичка, в която можеш да слагаш вода или пясък. Мони, тук липсват разни неща, тати. Какво правиш, Крис? Опитвам да се направя люлка, само че трябва да изтупам. Тръгваме си от парка. Било е някакво много хубаво, но е страшно неподдържано. Има доста алеи с места кътове за сядане. След като вечеряхме, по план дойде да видим пеещите фонтани. След като чакахме близо час, почна представлението. Тези дни толкова много пътувахме с метрото, че накрая решихме да отидем до фонтаните с колата, а в момента се намираме в тунела под Босфора. Часът е 8 и нещо, градът се е събудил, а аз слагам край на първа част. Ако видеото ви е било любопитно, интересно, може да ми покажете с палец нагоре.
И ако искате още да получавате известия за още такива, абонирайте се за канала ни. Сега казвам чао и до следващата част.